Бързам да кажа най-напред добър вечер на господин Людмил Попов. Добър вечер. Здравейте, Люба. Уважаеми зрители, това е котаряка Галчо, който господин Попов успя да опази с цената на живота си от кастрация. Така ли е, господин Попов? Ами малтретираха ме, защото исках да... Не бях съгласен да се отвлича котито и да се подлага на каквито и да било незнайни манипулации, както те заявяваха. Имаше едни приготвени капани, железни. Вътре имаше няколко заловени. Аз видях, че Галчо се мъкне от един младеж с такива обици на ушите. И той, аз му казвам, това е моето коте. Ако обичаш да ми го дадеш. Той казва, не, ние ще го занесем да го кастрираме. Питали ли сте ме мен? Той казва, аз действам по една програма. Хванах си котката, котарака, и той го дърпа, като че ли от това зависи неговия живот. А моя зависи в някаква степен от това, защото аз живея с това животно и то е моето любимо същество, с което всички вие имате подобни връзки тук, любителите на животните, а не тези, които ги набелязваме за нещо, което е неясно и което ще ни донесе някакви доходи. Явно, че картината е такава с тази фундация, с тези 4 лапи. Ми се иска да ги нарека и пловдивските граждани вече ги наричат мръсни лапи. Аз искам да кажа... Да се свалят тези мръсни лапи от Пловдив вече. Румене? Защото има много подробности, които ги изобличават. Да, Люба, да. Румене, интересуваме, господин Попов е против кастрацията конкретно на неговата котка или просто за това, че фундация 4 лапи извършва тази дейност? Аз съм против кастрацията на котките без разрешение на стопаните, масова кастрация или кастрация, която се извършва върху животни, които са напълно жизнерадостни, спокойни, които се размножават по правилата на естеството и които поддържат един оптимален брой на котки в града, който не е голям. 7000 котки за 350 хиляден град са около 60, една котка на 60 човека. Това е едно нищо. Иначе ние ще потънеме в популацията на мишки и плъхове и на хлебарки, които котките унищожават с лекота, с удоволствие, с радост. Или общината ще трябва да плаща огромни суми за унищожаването на тази популация, което е много опасно, защото покрай котките, покрай отравянето на плъхове загиват много птици.